Здравейте! Както знаете, аз съм Бикса. Тук сме се събрали за да гледаме нещо много интересно, което дори аз самия не съм го гледал, камо ли и цялото ми семейство също. Това е абитюренският ми бал преди 10 години. Прехвърляне от касета на диск. Сега ще видим за какво става въпрос. Мисля, че ще е уникалната аудиция. Брат, не съм очаквал това. Виж, не съм гледал, виж после да още. Не се смее, я съм от тази уличка. Това е майка ми, баща ми. Аз, нали, баба ми. Въх! Какво се обяснява, бе? Ще припадна. Бе, той спонтан вече го няма, нали? Ай, Иван! Фалчи, дай! Колко сега? Вън, вас! Шарките! Мале! Тук преди се напитал, нали? Това при колко време? Айде, момчета, на здравие! Баба ми. То са още пуши тук, нали? Айде! На здравие! Живи, здрави! Такова ще влезе в затвора. Кай, то с колата не взима и то седи с нарката. Той бак не издържа да пи. Роската. Върни бе! Той е 35 снима. Не, върни! Върни като така, това е мой ден. Моя ден. Вие пастяри берека, са? Мамо, колко е млада майка. Ко сме там, бе? Това е майка и баща ми, това съм аз. Това е баба ми. Той с вас се напитал, нали? Ах, русичка! Ах, Сендлю! Видя ли, бе? Чернайца! Ей, снимка има, запечатана. Значи, може да снимам. Тази снимка имам. Бири, тука. Вух!
Те са вече са на кваси, брата. Какво? Е, това е за бикса. Е, това е? Смятай. Смятай. Какво е било? Мамо! Няма такива смешни неща. Тихо, тихо. Ай. За отрицателно време се изпил уискито. Той не знае къде се върна. Не. Айде сега, Влашко, мина си детството безгрижно, мина си юношеството, предстои сега един много труден път, който си длъжен да го изпълниш. Така е. Свобода и с Бога напред. Да, най-важното с Бога. Айде, може да се ласка с моите очи. Пригани майчето с моите. Пригани. Това е. Минички. И да станеш студент, най-добрия, най-красивият. Voi, putea vreau dacă e să vină, brate. Stai, dă-mi că sunt cu tu. Știi că baci în site. GSM, mă, GSM, mă. Ама няма кафета, ама фета тук нищо не е компрес. Видя ли майка каква писа да ме направя отзад? Те дойдоха, те дойдоха. Което е? Това е Кристияна, бе! Дето бе с... това... Джорджано. Мама и тати. Валю! Пачо, Пачо! Тя вече има 3 деца. О, виж кой е тук, бе? Вие с Тито, бе? Той също е абитурент. Да знае къде се намира, бе? Йошката, бе! Колко съм гладко въпросен. Иван. Това голям печага беше. Его, Димитър. Атанасов. И Даниелка. Любка. Много сладко учи цвяло. Тафо, бе! Всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Пием, бем, пушим, 3 в 1. Класната ми. Нека да съм 30 долу. Ами покажи ми ведро. Ти какъв беше, когато нямаше нищо? Нормален софийски дришло. А още пушиш ли кошче? Питай ме някое друго въпросче. А че нямаш една стотинка, верно ли? Притежавам десетки левове. Кяри ме колко брикни. Ако не верваш, ела ме ритни. Мацки с цайси, 500 марки. Мацки с джанти, 19ки. Скри се, идва гост. Ох! Кой беше горе? Кой беше на главата? На Макавела. Примоция в УНСС. 3 спита за 200 марки, едно прасе. Преса и партия жълта. Само на мен няма.
Айде, там съм. Любец си всеки ден, рапът же традец и джентълмен. Пушим 3 в 1, искам аз и ти в едно. Спих се под мастики, вибратори, банкомати, да не вида ме виде да воза женати с мазерати. И хейтерите отдата отстъпват. Всички павалици ли? Полицейски досиета, вие са истински газета, яхти, ирими от платина, шамара и Иванко едно. Докато всяка вечер слави ми прави реклама, аз съм научи като великана, добре ме мой, кой е лошото момче, колко той даде и аз му давам повече. Големи и с прашки в елате на купона. Кой бара там, мама? Това е? Да? Сигурно. Те са давали, той не идва да снима там, където съм продавал. Кажи бе, куче умрял, всички палавници, Направо няма думи, наистина останах приятно очарован от това нещо, което гледах, защото имаше толкова моменти, които настръхвах. Имаше толкова моменти, които ми идваше да се разплача, но като цяло това е голяма емоция. Спомня с едни хора, които съм изкарал супер яко през този период от 2000 до 2006. Направо нямам думи, много яко.